следващото предложение за учител посланник на свободния дух тази година да бъде инженер Георги Иванов, учител по практика в нашето училище. Моля да гласуваме. Както гледам, против въздържали се няма. Затова инженер Георги Иванов става учител посланник на свободния дух за учебната 2025 година. Часовете ни с инженер Георги Иванов са винаги добре организирани, така че да има задача за всеки. Той обяснява и дава добри практически примери, които правят усвояването на материала по-ефективно. В случаите, в които имаме трудности или не сме успели да усвоим информацията добре, той проявява търпение и разбиране към проблема, което го прави по-лесен за разрешаване. Каквото я каза за Георги Иванов, все ще е малко. Господин Иванов е изключителен учител, който превръща всеки свой час в интересно и вдъхновяващо преживяване. В часовете, макар да се изиска дисциплина, ние се чувстваме свободни при изпълнението на зададените задачи. Той споделя впечатленията си от участието в обучението на учители в ЦЕРН в град Женева, където се е срещнал с водещи учени и е почерпил знания за извън класната работа. Не случайно ръководи училищните клубове, 3D моделиране и състезателни дронове. Смятам, че учениците, записали се в тези клубове, са пожелали да се занимават именно заради това усещане на свобода и техническо творчество. Постъпих в професионалната гимназия по електротехника и електроника. Апостол Арнаудов, в 8 клас, с специалността компютърни мрежи. Очаквах новия ни класен ръководител да бъде възрастен учител със строг поглед. Оказах се, че съм бил грешен. Новия ни класен ръководител, инженер Георги Иванов, е много усмихнат и спокоен учител. Той от самото начало ни каза, че да се развиваме като професионалисти, трябва да създадем един здрав екип и да се подкрепяме помежду си. Затова с него съдействие в момента изработваме наши вътрешни правила за общуване в класа. Учениците бързо се опознахме и господин успя да ни докаже, че учениците не са конкурентни, а партньори. Макар от началото на учебната година да е изминал почти месец, ние вече проведохме крос-поход от село Иваново до разклона Старо село през Ивановските скални църкви. Там не само се опознахме взаимно, но разбрахме, че нашият класен ръководител е добър спортист, занимаващ се с алпинизъм и дори има участие в чужбина. Когато говори за природата, личи неговата привързаност и обич към нея. Това е един истински учител, посланник на свободния дух в училище. За мен инженер Георги Иванов е много повече от просто посланник на духа. Той помага и стимулира нашето мислене, помага ни в собствените ни проекти и ни води по олимпиади и различни състезания, включително и конкурси. Той ни помага да защитаваме и да представяме нашите проекти, но не взема по-малко участие и в направата им. Той ни помогна да преодолеем страха си в участието в различни форми. През тази година взехме участие в RoboDays 25 в София, в Електрониада 25, в състезанието по информационни технологии в град Варна и в младежко техническо изложение в град Горна Оряховица. От всякъде имаме много заслуги, много грамоти и постижения, като господин Георги Иванов задейства дори незабелязаните способности в нас. С него разговорите не са като учител с ученик, а са направо като с съмишленици. Имам чувство, че с господин Иванов може да учим дори на световно първенство.